за диската, колеги, а? Аплодисменти за Петозар Шолев, световен европейски съдя, живата легенда на джуду, джуду кай карате. Добре ли го казах? Аплодисменти. След това, Георги Георгиев, световен европейски съдя. Каза приятели, го каза Джоси, шеф-инструктор за световната шотокай карате федерация с 6-ти дан защитен в Япония. Аплодисменти за Димитър Димитров. Отново световен и европейски съдия. Той не е само, че е един от най-популярните съдии в България, а и човека, който учише баретите да оцеляват. Лъчезар Ненов, главен инструктор за България на International Japan Karate Association. Аплодисменти за Евгений Щерев, дългогодишен съдия. Световна европейска категория. Човека, който написа на скоро времето статия от заглавена като комунистите се страхуват от каратистите. И Тони Петров, председател на полицейската карате федерация. Аплодисменти. Това са съдиите, дами и господа. Така, и трябва да представим и официалните гости. Министър на спорта, господин Свилен Нейков. Аплодисменти. И сега ще дадем думата на министър Свилен Нейков. Заповядайте. Добър вечер на всички. Една прекрасна идея. Имаме участници, имаме зрители в една паметна Спас Георгиев. Предполагам, че това ще бъде една традиция в бъдеще и ще прерасне в все по-голяма масовост, съответно този турнир. Поздравление за организаторите, защото има нова идея в провеждането на това състезание, на този турнир. Пожелавам успех на всички участници, на зрителите, естествено, да се насладят на хубавите моменти и най-добрият да победи. Сидово. Добре, така, продължаваме нататък. Моля всички на крака, ще се пее химна на България. Аплодисменти за господин Васко Иванов от Мюзикайда. Горда стара планина, до ней Дунава сине, слънце траки. Вечер на родините на Спас. За втори път се събираме тази година. Много се радвам, че за втори път се събираме по този повод. И силно се надявам това наистина да стане традиция. Този турнир да бъде така винаги креативен, защото Спас беше достатъчно креативен. Много новости съм показвал в карате. Много нови техники, винаги е бил новатор и заради това решихме този турнир да бъде по по-различни правила и по по-друг начин формиран. До сега не е правен такъв турнир. Благодаря, че министър ни уважи с присъствието си. Благодаря на всички приятели и познати, на всички приятели на карате и се надявам това да стане един хубав форум.
Аплодисменти. С Галко Силвестър. Аплодисменти! Това е 27-я съдия.